Трети квартал, град Благоевград. Групата е създадена през 60-те години на миналия век. Участва във всички фестивали. Не само в Перник, но и в градовете, в които се случват празници. Те много обичат Перник, печелят многократно медали и призови места. Групата ще се представи със следните обичаи: българска сватба, мечка и мечкар, традиционно хоро, кукери, старческа булка, беляци, представяне на местния кукер от миналото. Групата се състои от 360 участници, предимно млади хора. Имат награди от Международният фестивал Сурва, награда на публиката с СМС гласуване, награда за масовост и хореография. Ръководител на беляците, дами и господа, е Деси Дамянова. На 30-то юбилейно издание на Международният фестивал печелят специална награда за Югозападна България на кмета на община Перник Плакет. Ръководител на цялата група е Илия Дамянов. Да посрещнем с аплодисменти групата от трети квартал, град Благоевград. Изключително атрактивна група. А войвода на малките беляци. Искам да аплодирате малкия Димитър с сабята. Той е войвода на малките беляци. Малкия Димитър Колев. Трети квартал, град Благоевград. Изключителни почитатели на Перник. Те не пропускат да пристигат в Перник, да ни радват със своите участия. Ръководител на малките беляци е най-малкият Димитър Колев. Само на 3 години. Трети квартал, град Благоевград. Чувам вашите аплодисменти. Трети квартал, град Благоевград.
Десита Вянова. Аплодисменти за нея и нейната група на бегаците. Добре сте ми дошли, скъпи сурваскари от трети квартал Благоевград. И вие, жители и гости на град Перник, на този прекрасен фестивал. Нека ни честита новата 2025 година. Нека бъде мирна, нека бъде плодородна. Колко звезди има по небето, толкова пари да има в кисето. Колко слънце има по земята, толкова берекет да има по нивята. Нека се напълнат хамбарите, нека се напълнат кошарите. Сурва, сурва, весела година, до година, до амина. Ялате до попе, венчай тия двама млади влюбени. Господи, Отче наш, който си небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, во веки веков, амин. Рабиня Божия Мария, взимаш ли за свой съпруг раб Божи Иван? Да. Раб Божи Иване, взимаш ли за своя съпруга рабиня Божия Мария? Да. В името на Отца вече сте венчани, амин. Айде да сте ми живи и здрави. Тая година булка, до година люка, да ми е пълна къщата с много деца, да сте живи, здрави, благословени. Айде със Свекоро да държи погачата, че сега тук малко е сложна системата. Значи даваме първо блага погача за здраве, да сте благи като медо. Ето. А сега от другата страна на погача е солена, защото не е всичко по мед и масло. Не може. Сам. Ето. Така, заповядай, да сте ми живи и здрави. Сега. Добре сте ми дошли. Нека бъдат неразделни, както хляба и солта. Сега да дойдат мечките, да нагадат Свекоро, да му е здрав грабо, да може да помага на младите, да их чуват децата. Бре! Какви са ми мечки, бре! Откъде ги фана тия мечки, бе, мечкаля, бе? От Пирина ли? Я да ме нагадат малко, да ми е здрав грабо. Така, по-силно. Сега нагазете малко и свекръвата
кръвата, нека малко да издрава кръвицата. На това кръвата малко да издрава кръвицата, нека да малко. А така. Бре. А така. А сега, в чест на младото семейство, нека да издвием едно кръшно хоро. Трети квартал, град Благоевград. Ако те са вашият фаворит, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 9. Ако трети квартал, град Благоевград, са вашият фаворит, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 9. Поздравления! Аплодисменти за трети квартал, град Благоевград. Ръководител на беляците Деси Дамянова. Аплодисменти, уважаема публика. Да чуя вашите заслужени аплодисменти. Трети квартал, Благоевград. И прекрасната Деси Дамянова. Ако групата от трети квартал е вашият фаворит, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 9. Да ги изпратим с аплодисменти, дами и господа. Постоянни участници, трети квартал, град Благоевград. За да ги подкрепите, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 9.
заслужени аплодисменти за многобройната група от трети квартал град Благоевград. Ако искате да ги подкрепите, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 9. Заслужени аплодисменти за групата от трети квартал град Благоевград с ръководител на беляците Деси Дамянова, а ръководител на цялата група е Илия Дамянов. За да подкрепите групата от трети квартал, изпратете СМС на номер 1915 с текст Сурва 9. Благодариме на групата от трети квартал. Те играят за вас. Трети квартал Благоевград. На вашето внимание, уважаема публика, уважаеми гости, сурвакарска група от село Габров дол, община Земен. На вашето внимание, сурвакарска група, село Габров дол, община Земен. Тя съществува